Здравейте, казвам се Виктор Даков, занимавам се с C-Sharp от 7-8 години и ще имам удоволствие да ви водя курса Fundamentals of Programming with C-Sharp. Курсът е подходящ за начинаещи и ще видим най-базовите концепции в програмирането. Ще започнем от ифове, switch case, цикли, for, while, do while. Ще продължим с масиви, листове и накрая ще завършим с регулярни изрази и текстообработка. Ако искате да навлезете в света на програмирането, езикът C-Sharp е един от най-добрите избори. Неговият синтаксис е лесен и приятен за освояване и ако искате да разберете повече, ще ви очаквам на курса Fundamentals of Programming with C-Sharp.